аз не съм притеснена от това, което се случва в залата, защото съм била участник в парламентарната зала, когато се разглеждат социални закони. Обикновено стоим 10 човека и няма кой да гласува даже, не само да се изказва и да ме подкрепя, примерно като председател, който представя някаква социална програма или социален закон. Така че това е позната картина. Между впрочем, политиците най-много говорят за социална политика в предизборните кампании. След това, когато дойде време да се прави, било през законодателство, било през изпълнителна власт, е най-малка енергията и най-малко се участва, защото просто не има интересно къде има по-интересни политики и по-интересни говорители по тия политики от някакви социални министри и някакви социални други активисти. Сега аз съм си взела тук листчетата, за да не става многословна и аз като всички други, които бяха преди нас, но ще започна тук някои от нещата ще ги подмина. Защо? Защото чух в посоката, в която аз исках да говорят професор Здравко Попов и доцент Пламен Орешарски. Всъщност те много ме улесниха в това, което аз искам да кажа днес и да говоря за профилите, политическите профили и ориентацията на партиите в техните социални програми за тези избори. Няма да говоря за реформи, защото реформи не намерих като дума и като състояние в програмите, които прочетох, а искам да ви кажа, че не малко програми прочетох, не само на парламентарните партии, които се очакват и сега на тези избори да станат парламентарни партии отново, но и на други програми. Тук искам да поздравя специално Синя България, които няма да влязат в парламента, но имат много силни икономически говорители, като Никола Янков. Свалям му шапка на това момче. Много ясен, консервативен, десен профил, показан през икономика, през икономически програми, през икономически послания, което не виждам в студията и в всички подкасти, които гледам на социалните говорители на партиите, които участват в тези предавания. И въпреки всичко ще кажа няколко общи думи, преди да очертая профилите на всички тези партии, които ще участват в тези избори и най-вероятно 6 от тях ще влязат в парламента или 5. Ще почна от там, че програмите на партиите приличат общо взето, с някой го споделих, че приличат на коша с подаръци на дядо Коледа. По-щедри обещания няма. Значи не са пропуснати нито една социална група, нито едно социално съсловие. Всички възможни уязвими групи са на полезрението. За всеки има по нещо. Макар малко пакетче, но има. Или голямо пакетче, но има. Всички партии са го направили това нещо в програмите си. Сега, някои, които са по-уверени, че ще влязат в парламента и даже ще имат някакво мнозинство, има и такива партии. 2-3 партии имаме такива, които са уверени, че ще имат мнозинство и ще могат да правят някакси самостоятелна политика, са направили доста интересни програми в социално отношение. Някои обаче от по-опитните партии, като например ГЕРБ, много им личи, че са ГЕРБ-СДС. Много им личи, че са били в управление много дълги години. Много ясна, консервативна, дясна програма в тяхната социална част. Ясно ми е кой е писал, лично се познавам с тези хора. Да не говорим, че техният произход също е седесарски, и на Томислав Дончев, и на Деница Сачева, и на други хора. Но на тези партии много им личи, че са били в управлението, защото от техните програми се вижда една зрялост и опитност, която в новите партии я няма.
Новите партии са просто едни щедри дядо коледовци, които обещават всичко, че всичко ще направят, помислили са за всичко, само не казват откъде ще финансират тия щедри социални политики, но пък от друга страна, много им се иска да се им личи, защото гледам и техните говорители. Гледах в един от дебатите Гълъб Донев, който така много добре приказва как на хората им омръзнало това, омръзнаме, казвали стига, не искаме повече, искаме други, искаме нови, искаме и така нататък. И като ходил по градовете и по селата, хората го питали нали ще спечелите. Не го питат колко ще ми е заплатата, колко ще ми е пенсията, което обикновено питат хората, като се ходи по избори и което обикновено се записва в социалните програми, а го питали, нали ще дойдете, нали ще имате мнозинство, за да си направите програмите. Аз тези неща не ги одобрявам. Но ако кажем една максима, че че социалната политика и икономическата политика са двете страни на един и същи медал, аз ви предлагам да разсъждаваме от този ъгъл за профилите на партиите в техните социални програми. Първо, ще спомена за двата фактора, които не трябва да се подценяват и партиите не са ги подценили двата фактора. Ролята на държавата и ролята на икономиката, растежа на икономиката в социалните политики, които и по това всъщност по тези две роли, по тези два фактора, партиите се различават доста в своите социални програми. И аз, кой каза тук, че се е консултирал с чат GPT, и аз така направих една консултация, дали мисля по верния път и по верния начин. Да, и че чат GPT ми каза, не се притеснявай, наистина, както и професор Здравко Попов каза, както и Пламен Орешарски каза, и партиите в социалните си програми имат точно такъв профил. Ляв профил или социален, социал-демократически, либерален, центристски и десен, консервативен. Това са също така профилите на партиите и за това казвам, че в левите партии какво можем да кажем за този модел? Една основна характеристика – повече държавна намеса и по-високи социални разходи. Това е типично за левите партии. И сега няма какво ново да ви представя. И вие сте чели достатъчно и сте гледали и дебатите, и в студията, и където сте можали. Типичен представител на това, на лявата социална политика, това е БСП, Обединена левица. Кои са основните идеи на левите в случая на БСП? Основните идеи в тяхната програма: необлагане на нискодоходни групи, прогресивно данъчно облагане за високодоходните групи, чували сте за промяна на данъчното облагане и данъчната система, държавна намеса при ценообразуването на храни, на лекарства, на енергия, повишаване на всички пенсии, повишаване на всички заплати, безплатно, достъпно. Значи, като чуя безплатно и като чуете безплатно, нали, веднага ни става ясно, че става дума за левия профил, за така. Безплатно образование, здравеопазване, безплатни учебници и каквото се сетите, още поне 2-3 категории, които са се без пари. Политики, които така за потребителите на тези политики ще бъдат без пари. Универсални помощи, което е в абсолютно категоричен разрез с десния профил, с консервативните партии, които предлагат диференцирани социални помощи, т.е. и таргетиране на социално слабите и помагане на тези, които имат нужда да им се бъде помагано, не на всички. Но при левите е това и сега го предлагат отново универсализиране на социалното подпомагане, помощи за всички деца, помощи за всички социално слаби,
Само не са стигнали до там да тичаме след уравниловката, каквато я познаваме от преди 1989 година. Но в интерес на истината това е най-социалната програма, която е предложена и предполагам, че най-много ще бъде харесана от хората, които четат и имат социален профил. Но тези хора са толкова малко, че на БСП, да. Въпреки, че не само БСП, но и други, например, искам да ви кажа, че програмата на Нинова, на нейната партия е също много силно социална програма. Много силно и много по-достоверно, искам да ви кажа, от тази на БСП, защото на Нинова и проличава, че е била в парламента. На Нинова и проличава, че е била управляващ. Все пак тя имаше един период, който беше икономически министър. Така че програмата на Непокорна България също си заслужава, ако някой се интересува от социалния профил на левите партии, да се прочете в така, основно, концептуално, не с подробности. Сега в центъра от либералите са представени, типично са представени от ППДБ. Няма спор тук. Те предлагат една балансирана социална политика с регулирани социални отношения. Основните им послания са свързани с подкрепа на уязвимите групи, но в никакъв случай да не се раздава на калпак. Те са също за диференцирано, таргетирано подпомагане. Да, помощи, но не универсални. Социални политики, свързани с заетост. Овладяване на безработицата, регионалната, там където я има, с програми за заетост. И аз веднага си спомням, тук всички сме бивши политици, свързани с СДС, веднага си спомням едни наши програми, които правихме по регионите с много висока безработица, където освен всичко друго, на тези хора и давахме помощи и казахме: хубаво, безработни сте безработни, но ще ви даваме помощи. Но ще ви даваме срещу някакъв труд. Помните ли ги тия програми? Временната заетост. Накрая кметовете писнаха и казаха: не ги щеме тея. И метлите, и лопатите откраднаха. Никаква помощ, никаква заетост не можахме да осигуриме. Така че продължават тези програми. И продължават и сега тези програми. Затова казвам, че тук няма да бъдат ефективни тези намерения на ППДБ, но нищо, нека опитат. Намаляване на неравенствата, като обаче чрез икономически растеж. Не чрез бюджетни програми и средства, а чрез икономически растеж. И тук в техната програма се вмъква всъщност осигуряване на финансови ресурси от антикорупционни политики. Те категорично говорят срещу корупционния модел. Не само говорят, но имат и записани мерки. И не само това, но искат някои от социалните програми да бъдат финансирани с такива пари. На мен лично не ми става ясно как такива пари ще могат да се осигурят, примерно за следващия бюджет или за последващия бюджет. Как ще се преборят до такава степен с корупцията, че да могат едни пари да постъпят в бюджета. Не знам. И сега отиваме на последната група с типичния представител, десния консервативен модел. Това са СДС. Сега обаче подхода на ГЕРБ-СДС е по-скоро умерено десен, центристки. В никакъв случай не е крайно центристки. Основните им идеи са свързани с запазване на ниски данъци, постепенно увеличаване на доходи, не рязко, не бурно, не революционно увеличаване на доходи. Социални помощи, да, но т.е. ще имаме отново подпомагане през социални помощи, но социалните им помощи предлагат в тяхната програма да бъдат по-ограничени и по-целеви.
отново бягат от универсалния модел на левите партии в подпомагането и разбира се, предлагат да се ограничат малко социалните разходи и да се увеличават доходите, т.е. политиката по доходите да се осигурява нейната ефективност чрез растеж на икономиката, което си е дясна дясна социална политика. И действително, ако трябва да се направи извод, това предлагат социална политика, която е зависима от икономическия растеж. По-накратко казано, първо икономиката, според ГЕРБ, после социалните разходи. Дали да им вярваме или да не им вярваме, но в началото на кампанията чух Бойко Борисов, който каза: ами ние си се връщаме към консервативния модел. Ние си ставаме отново консервативна партия. Сега той го каза и неговите говорители, които са в дебатите, също го повтарят и също започват една политика за възстановяване на политическите профили на партиите, което мен лично ме удовлетворява като тенденция, въпреки че повечето от партиите бягат от това и вие знаете, казват, нали, няма ляво, няма дясно. Няма ляво, няма дясно. Но, т.е. те оспорват модела на класическото деление на консервативни, на леви, на десни, на центристски партии. И само да кажа сега една дума за една друга партия, която също ще влезе в парламента. Това е Възраждане. Ако Възраждане ги проследите къде седат в парламента, те са най-крайно вдясно. Но те самите отричат, че са крайно дясна партия, въпреки че общуват с крайно десни партии в Европа, да кажем, в много европейски държави. Те партнират с такива партии. Но те в социалната си политика са по-скоро ляво ориентирани, защото тяхната държава, тяхната политика в социалното отношение е възложена само на държавата. Държавата прави социалната политика. Това са възгледите на Възраждане. И през национализъм някакси го правят това нещо. Едва ли не социалната политика само за българските граждани, за никой друг. Вие сте ги чували, например, колко категорично говорят те за уния 49 хиляди човека, които дойдоха от трети страни и които ще работят в България и ще работят в България. Те казват да бъдат изгонени. Възраждане. Те правят дъмпинг на нашите работни места. Нямат място тук тези, които са дошли от трети страни. Тези работни места ще бъдат само за българите и за българските граждани. Което едва ли ще се хареса на публиката и на избирателите, но това те го записват и в програмата си. Даже. И сега най-трудно ми беше да ви кажа, когато изследвах профила на новата партия, на Прогресивна България, защото като изчетох тяхната социална част, някак си ми се стори, че са много по-близко до БСП. Но по-модерни от БСП. Стори ми се това. Колко вярно си ги представям, а в същото време, когато видях представянето на икономическата им програма и на икономическия им екип, те пък съвсем ясно се заявиха като десен екип. Тогава, да, и по отношение на данъците, и по отношение на икономическия растеж, и по отношение на атрибутите на икономическата политика, Прогресивна България се очертават като дясна партия. Но по отношение на социалната си политика са лява партия. Малко по-модерна от типичните леви партии, обаче лява партия. Тук просто мисля, че и по-големи познавачи от мене, както и професор Здравко Попов, той каза, да, има и такива аномалии, започват. Той каза на това нещо мешавица в този идеологически профил, който имат партиите и които се очертават тези профили в политиките.
Даже слушах един техен представител в първия дебат, който беше, не мога да си спомня в коя от телевизиите, на социална тема, Александър Пулев, който категорично каза: няма ляво, няма дясно. Категорично го каза. Той даже стигна до там, че казва по-високи доходи и достойни пенсии, които обещава Прогресивна България, защото беше нападнат от другите участници. И тогава той се защити. Вижте как се защити. Чакайте да му намеря думите. Някъде около мене ли звъни? Ти си, Захари. Много интересно. Той казва: корупцията лява или дясна е? Когато защитава социалните си програми. Пенсиите на възрастните хора ляво ниски ли са или дясно високи са? Това е защита на социалната програма. Кажете ми сега, тази защита къде да я сложиме? В ляво ли да я сложиме или в дясно да я сложиме, или някъде в центъра при ППДБ? Тоест, при Прогресивна България има всички компоненти от всички политически профили. Това е моя извод. Социалните програми, които прочетох, дават основание да се говори за липса на чисти идеологически модели. Това, което каза и Здравко Попов. Липсват и в България е така. Затова моето определение на тази липса или на тези модели, които са се появили, е, че не че няма ляво и дясно. Има и ляво, и дясно. И партиите трябва да почнат, ако са честни с избирателите си, да артикулират това. Нашите програми са и леви, и десни. Не, няма ляво, няма дясно. И леви, и десни, защото има компоненти и от леви, и от десни, и от центристски партии. Затова аз им казвам на тези модели хибридни модели. Нашите партии са тръгнали по линията на хибридните модели. Няма чист модел. И това най-добре личи в социалната политика, която предлагат на избирателите си. Защото, пак ще се повторя, и това го виждам, уверявам ви, че съм го видяла с очите си и така от опит го казвам. В социалните им части на програмите има социал-демократически компоненти, либерални компоненти и консервативни компоненти. Има от всичко. И значи стана ясно, че не само в социалната политика вече се е настанил един такъв хибриден модел, на който Здравко Попов казва мешавица. Той и в другите, и в икономическия модел е така. И почти във всичките политики има такава мешавица. Не може точно да се избистри профила на партиите. И другото, последното, което ще ви кажа, но няма да го развивам като теза, как българските партии и кога се превърнаха от леви, десни, центристки в популистки партии. Защото това е също и поход на популистските партии. Как на пръв поглед социалистически, социал-демократически, центристски или десни партии се превръщат в популистични партии. Но мисля, че ако направим за следващите избори такава конференция, ще бъде уместно да говорим за този нов модел, който се появява и който упорито се повтаря при всичките парцелирания и вляво, и в дясно, и в център. Благодаря ви за вниманието.